Здравейте, друга. Сега снимаме на стила Brainrot. Знаете, ето как се казвам. Сега, ако искате, мога да тръгна с вас. Имам рибък си. Вече на евента сега пак ще пуснам видео. Още двама приятели има, няма да ви казвам кои. Едното е момиче, едното е момче. И ако се присъедини още на момче, супер. Значи, кой иска трета с мен? Имам ока калача, той е колената лавака, той не казва или с болидини години. Той е чат е слаб, ако искате. Ако има евент календар, ви може да си го вземете на евент календара. На 10-ти ден ви дава евент календара. Това ми е първата база. Ако искате го ползвам трейд. Той е тунтун са хук. Нема. Той е тунтун са хук, не ви давам. Това е на един приятел. След почна стила Brainrot на PlayStation, а на телефона е 10-то ниво, на тока на PlayStation пък ниво и гледам сега. Сега челта никога, нали видяхме на коя ни бъдата, пак ще спамват метал, ще има финшик инвента. И за финшик инвента ми те тралала. Тото ето сега, ето така ви може да ето. Сето ни са. И трябва някой да ме пребере Brainrot-ите, на кой да ги пребере. Мислям да звънам на приятела ми. Той ще ми камера и ще се гледам бързото. Да, кой иска може да се правите от мен. И с приятела ми може да видите бронто на телефона Brainrot-ите. Майто му банаха аккаунта и пак е на нови левел. Съм на този макс левел. Бърточетка ми пак има хубави Brainrot-и. Ако искате да тренирате с нея, просто ще ви накара на видеото ми, напишете как се правим. И аз ще ви напишем как и ми премерете така, премерете ми покните. И ако искате, аз ще напълням още един сервер, защото този сега не мога да го напълня. И ще напълня още един сервер, само това е следващия сервер, само не е за Friends. Той сервер не е за Friends, а следващия ще бъде за Friends. И кой мами ще питам приятела как мога да го махнем сервер. Аз не си локвам, това е моя сервер и не си локвам базата. Не си я локвам. Ако искате, кокарачата, вчера приятела ми пусна лайв. Един иска колената лавака. Написал на лайф, аз съм скамер. И ти приятел ми вика, да написа ти си скамер. Ти трябваше да напишеш, ти не си скамер, той написа, аз съм скамер. Ето, вие сте скамери. Ето тук отидете. Ето тук какви са бе? Пича, гледайте скоро от кога съм направили код. Те са сте на хиляда. Какво не си да ви бе? Аз съм цили. Не. Да, чат, сме да снимаме.
някой иска глъгбов ако има, нали на тестът, ако има новата там с бомбоните на колело, нали има някакъв нов, сете на шейна и ако го станат ако го спамнат на евента в чат, да разберете, защото аз не го трейдвам. Няма да го трейдвам. Ако имам два такива, ще трейдвам един. За супер ентузиазъм. Аз всичко ще трейдвам. Ако искате, ще трейдвам цялата си база. Ако искате, ето това всичко ще трейдвам. Само не ми казвайте, кога да е подобно. Горе има много хубави болери. Мател, бате, Мател. Ето. Ако искате всичко без... Вие не искате този слаб болер. Балерина Лоло съм я взела от евент. Да, сърди съм, но балерина Лоло. Балерина Лоло съм я взела. Това е едната и 4. Ето. Да, тук и 4. Окей, ето. Нека ми пише по месенджер. Айде, банаха ми на приятела акаунта. Ако знаете, той сето ми го спрати, това ми е един мой приятел, сето са го банали акаунта. Ако иска ако е некой шитък си банва акаунти, искаш да тръгнем, моля се не ми банва акаунт. И сте... Да пишете в коментарите, искате ли в сервер за Friends? И следващия път с моят приятел даваме. Приятел ще ми събере редки бренот и даваме. След ако някой иска кокалячета, не ви лъжам, кокалячета е с тримата често. Какво е с тримата често? Ето, кокалячета, ако видите по известната с тримата често, отдолу да ивица. Ако искате голема кокалячета, ако някой трябва да види тримата често, ако някой ако някой става ял или стопеле някаква даже и забавя. Да. Ако някой има ако някой има това, ако някой знае след
и ще ви покажа как те да си запазите боледите. Чак помислете, още обгренула токса и те беше така. Взима си лаваката и не иска да я харчиш, просто я слагаш тук и си готов. Виждате, тук не става. Да, не става. И чат ако... това машина, там чат искам да ви кажам. Тая машина... Тая машина тук не е безполезна. Дава ми винаги някакви блокоти, а тая луз винаги не ми свършват работата. Кой иска да ги тръгна от една ланка? Вие до кой ден сте стигнали? Защото тук, ако тук има такова люскот спот и 100 бели елефанти ми яко, значи ето на тъмно. Окей, още малко, на 20 ще ходим един фотография в класа. На 25 не ни дава 25 ден. Не ни дават на 25 ден. Значи, ако искате, да. Ако не се пане тралале, тралала. Ако ми се пане тралале, тралала. И чат тук може да ми видите името светомир на английската страна 52 и ето за това подлагам тия. И кога снимам вече на PlayStation, взимам ги тея, тук взимам, ако на PlayStation съм. Чакайте чат. Има видео. Какво? Я ми го изпрати.